е в по-късен етап, когато турците навлизат в поречието на река Чай, тогава всички махали, Дулчинка, горе Алесе, нали, се събират, кохливи колиби, иверици се събират да бъдат на едно място, да бъдат по-лесно защитени от нашествениците. И тогава се образува, нали, това село, което е в този сегашния мой район, Павелско. Аз съм имал възможност да разговарям с, тъй като когато почва първото помохамеданчене 1622 година, голяма част от павелци напускат Павелско и отиват и се заселват в Врачанско. И там има селище Алесе, там гара Елисейна. Имат Осиково, както и ние сме имали махала Осиково. Нали, имат Лютидол, както и ние имаме Лютидол местност. Или тия хора, които са отишли, те са отнесли и имената. Разговарях, когато бих кмет, имах възможност да разговарям с една историчка от това село Миланово, близост до тези села, и тя, нали, същото го потвърди. И Миланово, каза, имаш предвид Искърското дефиле. Искърското дефиле, да, точно така. Над Своге и още нагоре. Преди 3-4 дена звъннах на другия голям познавач на историята на Родопите, Борис Чапъров, който е още жив. Има желание да се срещнем, да разговаряме. Нали? Той също държи, че Павелско е тракийско селище и няма никакво основание. Даже съжалява, че има толкова материали, които ние трябва да ги изземе от него, за да може да се използват, да влезат в нашата страхотна музейна сбирка. Имаме, нали, основан още в 1935 година от един учител Стефан Вягов. И сега тя е обогатена в 1971 година, в 2011 беше окончателно завършена и се намира в читалищния дом, който по една програма за развитие на селските райони, 322 мярка, успяхме да го реконструираме и сега представлява истински дворец, където павелци се събират с 600 места и слушат ансамбъла за народни песни, който за сега не е ансамбъл, а беше 120 души инструменталисти и хористи, които после, ако искате, ще ви поразкажа, но когато дойде време за наградите. Ние разполагаме с много богат снимков материал, но както и да разглеждаме тези снимки през телевизионния екран, друго е усещането, когато навлезеш в Павелско, когато почувстваш силата на Родопа планина, когато усетиш красотата на природата, кои са най-съществените обекти, които ще назовем сега, какво имат? Ами, кои са така? Първо църквата, която е най-старата църква, заедно с Устовската, която е правена в 1834 година от Чорбаджи Марко, който отива в Цариград, издейства Ферман и се построява църквата. Турците му дават срок да изгради 40 дена, иначе ще превърнат джемия. Цялото население денонощно работи на тази църква и в този срок е спазен. Дядо Марко дава живота си, тъй като турците не са харесали, че църквата е по-високо от джемията, и използват един случай, когато той води жените на жътва в една местност близо до Пашалийца и там той е убит. Сега на него, това лобно място, има кръстен Марковия соват, има паметник. Признателното павелско население му е издигнало паметна плоча, за да напомня за този велик възрожденец. Благодарение на него е построена църквата. Другото голямо, което е старо, това е училището. До година честваме 185 години училище. 185 години училище. Малко са селата, които могат да се похвалят с такива постижения. И когато имаш училище, старо, когато имаш, нали, църква, може ли да няма и читалище? И читалището е създадено на 6 декември 1880 година. Не само, че го има, а в момента и тук в живия ефир на Национална телевизия СКАТ. Жива е песента, която сега ще звучи този път с гласовете на мъжете. Станувай, дойке, станувай. Значи за тази песен, Галя, няколко думи. Да. Нашите хора, павелци, са изпращали овцете през зимата на полето. Сюжета на песента, темата е точно тая. За съжаление, някой път, когато са отивали, са се връщали на Гергьовден само с кучетата. Поради болести овцете са измирали, но тази песен пък не е такава. Тя е радостна и всичко е точно и нормално. Не трябва да търсим никакъв съвременен аналог. Не може. С заболяването или унищожаването на животните. Нали? Тогава, нали, овцете са карали на Беломорието. Едва ли трябва да си позволяваме такъв хумор точно сега.